През март 2022 година правителството обявява извънредно положение, което дава на президента изключителни пълномощия. Човешките права остават на заден план, а армията е мобилизирана, за да извърши масови арести. Близо 75 000 души са вкарани зад решетките, а понякога дори носенето на татуировки на групировките се оказва достатъчна причина за задържането. В страната е построен най-големият затвор в Латинска Америка, центърът за задържане на терористи, който има капацитет от 40 000 души. За няколко години от държавата с най-висок дял убийства, Ел Салвадор се превърна в първенец по процент затворници. Всичко това доведе до ръст в подкрепата за Наиб Букеле, който през февруари спечели втори мандат с над 85% от гласовете, а подходът му вдъхнови и други лидери на континента да последват примера му. Един от тях е еквадорският президент Даниел Нобоа, който също обяви извънредно положение през януари заради ръста в убийствата и сблъсъците в затворите в страната. От тогава еквадорската армия получи правото да задържа хора по улиците и да поеме контрол над затворите. Днес столицата на Ел Салвадор изглежда различно. Гражданите отново се разхождат по улиците и парковете, дори тези, които преди само няколко години са били недостъпни, защото са били под контрола на престъпни банди. Не се знае дали този модел може да бъде прехвърлен и другаде, но е много добър пример и за други страни, в които има голяма престъпност. Според мен ще е добре в световен мащаб да се появят повече такива лидери. А вие какво мислите по въпроса? Оставете по един коментар. Благодаря.